Драгана, сараите на света, люкал по обувките, план в главата, върда. Инженерчето не по диплома, а по следа, където мина остава форма, не мъгла. Градя от нула, не от приказки. Всеки ред е премерен, без излишни шарки. Тук няма шоу, има труд и тонове. Бетонът помни кой е истинският собственик. Сарайва в Драгана, високо вдигнато. Инженерчето името е изписано. Не продавам въздух, давам качество. Бял прах, S-клас, сторите стандарт. Братко, Сарайва в Драгана, знаеме по дела. Не по слухове, не по суета. Ако питаш кой го прави както трябва, погледни стените, те говорят вместо мен. Бял прах, викат му S-клас, чист материал, първо качество, без фалш. Не е мит, не е символ на гряха, работа дето държи години наред на крак. Основато покрив, всичко е сметнато. Не хвърлям думи, хвърлям глупици правилно. Инженерчето не се крие зад името. Марката е сградата, не рекламите. Който знае, знае. Който говори, гледа отстрани.